Бързия, бърши. Точно така. Да настрани всичко, бърши. Айде бърши, тати. Бърши си масата. Така. Къде има кафе навсекъде. Давай, не ме гледай. Там има още малко. Там. Да. Браво, тето. Тук долу за малко. Там. Виждаш къде има тук. Ето. Браво, тето. Браво. Супер били. Прави били и се поправя после. Дай татко да го довърши и да тръгваме. Ти ли? Добре, айде тук, бърши тогава още тук. Айде и тук малко има. Тук има малко. Готови сме, айде тръгваме.